кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Понижава се заболеваемостта в област Благоевград на двуседмична база. Към момента тя е 383 души на 100 000 население, сочи обобщена справка на регионалната здравна инспекция. 265 са заетите легла в болниците на областта от пациенти, които нямат усложнения вследствие на COVID. 13 се лекуват в интензивни отделения. В лечебните заведения има свободни легла, 114 за неусложнени случаи и 14 в реанимация. 19 са новите случаи на заразени с коронавирус в община Петрич. От тях 15 в града и по един потвърден случай в селата Беласица, Марикостиново, Михнево и Ключ. В община Сандански са само 5 потвърдените нови случаи на COVID към 10 декември. Всички са в града. Под домашна карантина в Благоевградско все още са 1938 души. Общият брой направени вакцинации в областта вече е 120 531. С завършен курс са малко над 64 000 жители. Само през вчерашния ден са вакцинирани 650 души от общините в област Благоевград. 4592 са вече поставените бустерни дози на ваксини срещу COVID-19. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.